това втора част. Ето е цялата авария. И почти са до ето този магазин там. Да. Чакайте да го включва до 180. Окей, качих го до 180. Ауч. Да, ето цялата авария. Ето го и човекът. До там почва цялата авария. До този там магазин, ако го гледате, аз буквално го гледам. Да. Очарователно, както виждате, да. И ще има малко вода да си измием лицата, както днес. И да си измием напълно косите, телата и няма да има много вода, защото все пак правят някаква авария. Някаква авария правят. Защото защото трябва да някаква авария правят. Да, не знам каква авария, но сега май ще ни свърши водата, защото буквално сме слагат нови кабели, какви ли не неща там. Затова тия дни няма да имаме много вода, но като свърши цялата авария, тогава ще имаме вода. И да, не че вода за пиене, вода просто да се миеш и да се миеш лицето, буквално да се миеш банята и мивката. Мивките и пералните не можеш. Ето тук е цялата авария. Ето тук е цялата авария, близо до магазина. Общо взето това е. Тук има едно кафене, говоря, тук са пълни с колите, тук съм близо до магазина. Да, честно казано. Но когато свършват дните, когато нямаме вода, чакайте малко да се наспирката, да се почина. Тогава ще имаме вода. И какво неща. Сега отивам вътре в магазин, защото знам се забавя малко, защото има климатик там и малко неща. Ето. Пътюник. Помага, бърна всичко студено. Хора, взимайте си го това хипо, много хубаво. Не е енергийно, хубаво е. Ще го пробват. Напишете ми отдолу в коментарите, ако сте го пробвали и ви харесва. Да спирам, защото сме на магазина и пустуваме трети час, защото още половин път имаме за вкъщата ми, трети час.